В това видео ще ви покажа какви проверки извършва Project Estimator при работа с базата данни. Като под проверки в случая визираме, примерно, когато изберем някакъв анализ, който не му е там мястото, в случая на метър квадратен, се опитаме да го сложим в друга позиция на метър кубичен. Аз сега ще избера добави и съответно програмата ще ми даде съобщение за грешка, като ако избера OK, ще продължи с вкарването на анализ. Сега, разбира се, тези проверки важат при различни дименсии или при дименсии с разлика в порядък. Примерно, ако изберем позиция метър квадратен и изберем за 100 метра квадратни, Estimator ще ни подскаже, че трябва да разделим на 0,01, за да използваме този анализ. Разбира се, докато търсим позициите от тук в базата данни и ето тук в самия Estimator, винаги може да минимизираме базите данни или пък респективно да отворим повече от една.